През последните години интересът към произведения от български автори и въобще към изкуството с български адрес се възражда. Авторът на един от най-популярните романи за 2010 година "Завладей българите" Адриан Лазаровски също го потвърждава. Но все още българският читател е доста скептичен към всяко родно изкуство, без значение дали то е музика, литература, кино, но радвам се, че постепенно тези предразсъдъци се преодоляват и именно задачата в момента е на младите и не изобщо българските творци, които работят и трябва да спечелят отново доверието на българския читател. Ето, например, моята книга е един от примерите за това. Прекрасният роман на Алек Попов "Мисия Лондон", който после беше филмиран също. Наистина се появяват стойностни книги, непрекъснато наскоро излезе романът на Радослав Младенов "Слуги на мрака", който е един прекрасен български трилър. Въпросът е, че самите издателства трябва да се потрудят малко повече в рекламирането и популяризирането на тези заглавия. Според него четенето винаги ще е на мода, защото това, че хората не четат книги, не означава, че четат по-малко. Мисля, че не четат по-малко, въпреки че много се опитват най-различни институции и хора да ни убедят, че четат по-малко. Това, че хората четат по-малко книги като книжно тяло, не означава, че четат по-малко. Напротив, сам виждаш какво става в интернет, блоговете, които набират все по-голяма популярност. Така че, според мен, винаги ще има интерес към четенето, защото най-малкото четенето е едно от най-приятните занимания в този живот и в същото време то, освен че те учи и да мислиш, доставя ти забавление и те правите и по-добър, учите и на състрадателност и успяваш наистина да погледнеш на света по друг начин. За мен наистина книгата като на хартиен носител е несравнима. Но ако, например, разбирам хора, които много пътуват или, да кажем, искат да четат много книги свои в метрото, например, в самолет, във влак и така нататък, и когато не можеш да носиш цялата си библиотека като някои древни царе от античността, наистина е по-добре да имаш това устройство и когато ти се чете, да не се налага да мъкнеш огромни тухли. Писането на собствена книга и превеждането на чужди произведения са две коренно различни дейности. Всяка една от тях е колкото и лесна, толкова и трудна. Все едно да пишеш по един и същи начин за възрастни и за деца. Няма как да стане. Когато превеждаш, основно се концентрираш върху стила и върху това, т.е. съдържанието, цялата тъкан структура на книгата, тя вече е направена. И ти се грижиш вече за нейния най-видим повърхностен пласт, езика, който никак не е маловажен. Докато като правиш собствена книга, затова много понякога по-добрите стилисти се личат в преводите и рядко в авторските си неща. Защото когато пишеш собствено произведение, ти вече се грижиш не само за езика, но и за сюжета, за героите, за ситуациите и имаш много задачи за решаване, когато пишеш собствена книга. Нормално е всеки от нас, когато започва, се влияе повече. Добрият автор в един момент успява да преосмисли така чуждите влияния, че нещата да звучат като негови собствени, дори когато има паралели с други текстове. Все пак цялото изкуство, цялата литература е между текстове и когато едно произведение не прилича на нищо друго, то на нищо не прилича. За деца е много трудно да се пише, понеже наистина тях не можеш да ги излъжеш и в същото време трябва да звучиш едновременно достъпно и да успееш твоята книга да не звучи като така нещо по-лекомислено и нещо несериозно. И от тази гледна точка балансът между това тя да бъде съдържателна, стойностна и увлекателна и разбираема за деца, той е най-труден за постигане. А при писането за възрастни, вече там много зависи от темата, от жанра. Втората част на "Завладей българите" е почти готова. Остават финалните щрихи на историята, която ще има и своето трето продължение. Един от най-трудните жанрове са страшното и смешното. И аз от страшното, където съм писал немалко разкази, се насочих именно към смешното и то реших да направя страшното смешно. Т.е. българския преход, българските мутри и герои на сегашното, на новото време в кавички, да ги покажа като смешни персонажи, но съдейки по реакциите на читателите за първата ми книга "Завладей българите", са доста положителни. Продължението на "Завладей българите" ще се казва "Завладей българките", като определено мога да заявя и издателството, което вече са чели ръкописа, той е почти завършен, романът ще бъде още по-добър от предишния, с още повече смях и с още повече криминални интриги и неочаквани обрати. Продължава и съвместната работа на писателя с Валентин Постников. Съвместният им роман "Моливко и Сръчко в България" влезе в топ 100 в новия проект на Българската национална телевизия "Малкото голямо четене". Използвам случая да благодаря на всички читатели, които гласуваха за тази книга, понеже наистина за мен това е голямо признание, също и за Валентин Постников. Той много се зарадва, когато разбра, че романът е влязъл в топ 100. И живот и здраве, лятото пак ще ни бъде на гости във Варна, така че много от варненските читатели ще могат да се срещнат лично с него. Какво мислиш е провокирало читателите, за да гласуват за "Моливко и Сръчко"? Надявам се, най-вече защото книгата им е харесала и са открили
Специално нашата идея с него, когато я пишехме, беше да направим книгата едновременно забавна, интересна и в същото време познавателна. Така че читателите, особено по-малките, от една страна да се забавляват с тази книга и от друга страна да научат интересни факти, непознати неща за българската средновековна история. Естествено, то продължението, ако има такова, ще бъде вече в по-новата история на България, понеже те посещават именно периода до 11-12 век горе-долу. От години Адриан Лазаровски е основният преводач на Стивън Кинг у нас. Последният проект, по който работи, е най-новата книга на майстора на трилъра. 4 новели за страха и мрака в човешките взаимоотношения.